Александър Алексеев, Йоана Теменкова, добро утро. Добре. Гъмов, добре дошъл. Ще ви разкажем на нашите зрители сега за една необичайна ситуация, при която Dream Team от много звезди, след малко ще изброя и още, освен вас, Владо Люцканов, Юлиан Петров, Дарина Ангелов, Велислав Павлов, Башар Рахал, Мартин Гиуров, Любен Кънев, целият отбор да прочетем. Ники Илиев. Да, Атанас Танасов, Лео Бианки, всички те. Цялото съзвездие срещу футболисти професионални от Берое. На 9 септември ще е тази среща, само че той матч е с кауза, не е някакво самоубийство начинание. Нали? Има цел, има идея. Уточнение, да. И да разкажем всъщност каква е идеята и защо се случва. Защо с Берое, какво е общото между, може да е между футболистите от Берое и актьорите, а и надфис. Ами, първо, аз искам да благодаря на всички тези хора, които ти избори за това, че това нещо се случва. Да. Но няма да ти кажа как. Добре. Този благотворителен матч се прави в подкрепа на Международен театрален фестивал, който създадохме в памет на наш приятел Дани Черпански. Той загина през 2016 година. Беше студент в надфис. И първото издание на фестивала беше през октомври миналата година. Второто планираме до година. И това е така идеята за този матч, за да може този фестивал да се случи. Ни дойде от там, че Дани е бил част от юношеския отбор на Берое. И си казахме защо да не обединим изкуството и спорта. И това се оказа много печеливш ход. Едната му страст е футбола, другата му страст става театъра и е в надпис. Какво можеш да кажеш за този случай? В следите, в което си говорим само за катастрофи, с него какво се случи тогава? Не искам да изпадам в подробности, да. Но те са били 4 човека в колата и са пътували за представление. Просто мокър път, завой и... За представление в Сливен. Мисля, са пътували и се случва това, което се случва често. Катастрофа. Да, напоследък да. Самия матч, Вие се навихте да участвате, предполагам, веднага. Веднага, просто това и аз се свързвам по някакъв начин. Общото между... Да, аз обичам театър и обичам и Берое. Тук аз ще бъда много раздвоен към... Ама от кога ти е това сега? Специално за... от пеленача? Не, аз така се родил. Така се родил. Те вместо какво беше имунизация, не пляска по една татуировка. Штампа да се знае. Да, да. И така, да. От обич към театъра и футбол, ето какво се случи на стари години, ще трябва да играя. Нека Алек да каже, все пак той е. А ти ли ще нападател? Но аз още не знам каква функция ще изпълнявам. Мисля, че други ден е първата тренировка. Да, на 31-ви. Но за мен беше... Ваня Тоферович треньор. Да, ако се справи с нас, от ние сме малко разхайтени. Но някакси Йоанък ми се обади да ме покани да бъде част от това събитие. За мен това е една голяма кауза и аз съм много благодарен, че съм част от това събитие, защото има огромен смисъл. Защото то наистина ще обогати хората, този фестивал, който го е правил. Идват невероятни таланти от цяла Европа. В България се събират на едно място и се развиват. И това обогатява, мисля, този културен обмен. И това значи матчът с събиране на средства благотворителния сега на 9 септември, до самия фестивал. Април месец. Април месец. Нали? Точно така. Да. 2019 година. И аз мисля, че това ще бъде едно страхотно забавление, първо за зрителите, за нас, с една много по-голяма цел от всичко останало. Какво ще случва на самия фестивал? Самия фестивал все още тече селекция, но мога да ви кажа, че на самия матч ще се случат доста интересни неща. Едно от които предстои да обявим съвсем скоро, това мисля, че ще бъде... Абсолютно мисля, че може да се превърне в събитието на годината, но няма да кажа... Не мога. Ще се превърне в събитието Чакам на годината. Чакам треньора на Берое да ми потвърди тази информация и тогава. Ама някой ще участва още в матча или в програмата около матча? В самия матч е една много, много голяма личност. Някой известен футболист или известен актьор? Аз само на тебе ще кажа. Не, няма да казваш нищо. Не мога, изкушавам се. Така или иначе, сега в треньорския щаб на актьорите е футболната легенда Петко Петков, заедно с Ваня Джаферович. Това клипче, което гледате в момента, т.е. не знам дали се вижда, това е дело на Николай Мутафчиев и оператора Веселин Христов. Много им благодаря от цялата си сърце Премиер Студиос. Жестоко видео направиха. И се надявам хората да дойдат на стадиона.
на стадиона, парите, които се събират, се събират за фестивала, пак да се да. Каже това нещо. От колко часа е срещата? От 19 часа. 19 часа на 9-ти... 9-ти. 9-ти, 9-ти. Вижте, и паметна дата все пак има някаква, да. Много, много по-възрастни могат да си останат в къщи, между другото, да си празнуват 9-ти. Но ще им кажем така, минаха тия времена, елате на мача. Могат да си купят билет, поне смисъл. Да, да, да. Да. И много ви благодаря. Като наближи април месец, може пак да разкажете докъде сте стигнали. А иначе забавление и за публиката. Ще видя в необичайна ситуация. А тя ще е необичайна и за самите футболисти, предполагам. Абсолютно, да. Да, за мен. Не само за мен, предполагам за тях, но... Нали, няма как да е купен матча, няма как да се... Няма кой да го купи. Не вземе да победите, че ще трябва да обяснявате друго. Да го купи. Ние не бихме го продали, но няма и как да го купим. Съдия, кой ще бъде? А, това е тайна все още. Скоро така отбор на съдиите много също... впечатляващ. Добре. Много ми беше приятно, че бяхте част от предаването. Това е финала на Здравей България за днес. Гледайте ни утре. Хубав ден!